Един спуск отгоре. Една сута шака. Да, един шус бърз надолу. Пак накрая. Пак накрая. Не мога подминя това последното дърво. Значи, ние сме Плагиат ТВ. Ще платиме на Краси Грудев лиценз от 2 бири и 1 Ариан. Само да не се напие с Ариана. Защото сме застанали на неговото место. Тук да снимаме. О, е, излизам и въздуха да се качим пеша. Бат Ваню. Браво, Ваню! Ей, малко ти остана! Ха-ха! Е това вата, като си има гуми този път. Няма гуми! Ти не имаш, аз имам! Минаме път, не мога до пътечката да стигнем. Манка! Малко остана, брат! Просто, ако можеш да ускориш къде съм аз още малко. И горе вече, където са двете дървета, малко да върнеш гъста, да може да се наместиш. Тя инерцията ще изкара догоре. Ето тука. Я го свали долу да не ходим, е. Но новото отклонение на автомагистрала Люлин вече се ушкури като... Я го свали долу. Да? Да снимам. Какво да снимаш? Не, брат, това гума не ма стане.